Lui, ego, ce stai și tiști-o e tui, gloria crării Marcosicui, ego! На твоите бели женички ще пръсна с песните пички, че знаеш ли ти, що е той, голям крави Марко си вуй, его, че знаеш ли ти, що е той, голям крави Марко си вуй, его. И тук Крали Марко, като човек завършил, макар и задочно, Шуменския университет Рафак Борска филология, решил, че писмото му много-много негът за пред хора, Народно събрание, радиотелевизия, Маймонарника и други медии. Чесо ти се полицията глава. Амен! Ти имаш бул, нямаш глава. Не бой се. Не ме гледай така, че... И не моя, не моя. Така... Ай, съдба! Плюнал още веднъж върху Масурова от Косми, повече му се бил разбридал толкова много писане. Бръкнал задника на Вереска още веднъж, поне да му ще го свършили на стилото. И написал Кара Ибрахимо следният послепис. Да пазиш писмото ми в тайна, че пасам ти путката майна, че знаеш и ти, що е туй, голям крали Марко си вуй, ето, че знаеш и ти, що е туй, голям крали Марко си вуй, ето. Кажа, че май месец същото парче го записахме по същия начин, сега беше по-яко.